Поредно атрактивно участие на Дюпон Пионер на международното изложение Агра 2018 в Пловдив. Компанията номер едно на българския пазар в предлагането на семена за пролетни култури излиза през тази стопанска година с няколко нови предложения. Новата генерация хибриди са от продуктовата линия Optimum Aquamax и от конвенционалната технология. Добивите при новите хибриди са средно с 100 кг от декар повече, отколкото тези при хибридите от старата генетика. Нашите колеги съвсем скоро могат да очакват доста по-добри добиви при царевица, съответно по-добри приходи. И царевицата вече се оказва много интересна култура на базата на последните спадове на цените при слънчогледа. До сега имахме 4 милиона и 200-4 милиона и 300 хиляди декара, които сеяхме с царевица. Напоследък разговорите с колегите все повече забелязваме тенденция към увеличаване на тия декари. И за да отговори на търсенето на пазара, Дюпон Пионер излиза с Optimum Aquamax Hybrid в ранната група. 5,94,15, 380 по фал. Обикновено ранните хибриди се проявяват там, където има по-скъсена вегетация или по-лоши условия или засушаване, докато при него има традиционно представяне, нали, на всички опити в България. Добивите достигат 1200-1300 кг. Смея да твърдя, че ги достига доста лесно. Нали, без някакви особени технологични трикове от типа на засилено торен и лесно торове, просто хибрида се дава. Традиционалисти в сегмента са още два хибрида с близки родителски линии, на които през тази пролет производителите ще могат да разчитат. Това са P9903 и P0023. В тая група при тях предлагаме един нов хибрид 0312, който специално в Северна България при изпитванията показа неподозиран капацитет за добив. Не е Aquamax. По същия начин резултат 1200-1300 кг. Това, което може да се забележи, е, че при ниво на добив около 7-800 кг дава 100 кг над другите хибриди, а при ниво на добив 1100-1200 дава поне 50 кг. Тоест генетиката явно се казва това, което очакват колегите от нея. Друг нов хибрид царевица е P9363, конвенционален, който Дюпон Пионер предлага на производителите по препоръка на специалистите от Западна Европа. Имаме обобщени данни за царевицата за цяла България. През миналата година резултатите се движиха средно между 800 и 1000 кг, като типичното изявяване ранните хибриди с по-нисък резултат, късните с по-висок. Конвенционалната технология при слънчогледа е здраво стъпила с хибриди като P64LE25, P64LE99, P64LE113 от Експрес Сън технологията. Двата нови хибрида слънчоглед са конвенционални. Хибридите са LL125 и LL129. Всички колеги, които са сяли конвенционална селекция, знаят, че резултатите от нея винаги са по-добри като добив, говорим. Там проблема е с удържането на плевелите, но определено резултати от 400 кг нагоре се достигат от тези двата новите хибрида. Съвсем нов генетичен материал, нова продуктова линия, няма нищо общо с старите. В период на 2-3 години очакваме да бъдат конвертирани в сулфонил урея устойчиви и Pulsar Plus технология. Така че ще имат възможност да ги видят вече конвертирани самите хибриди, но за момента това, което мога да кажа, е, че са изключителни селекции. Просто уникално. Нали? Виждали сме резултати 300-350. Нещо реално е това в момента. Тук говорим вече за резултати на 400 кг. Горещо препоръчвам на колеги, които имат чисти полета, да примягнат да ги пробват и двата. Като при LL129 трябва да се има на предвид, че всъщност е устойчив до раса Е на синекитка. Т.е. регионите близко горе до северната ни граница, съответно и близко до южната ни граница, където има силен фон на синя китка, не са за него. Докато при LL125 няма такъв проблем. В момента Дюпон Пионер прави огромна крачка в генетиката, като работи по нова чип технология, чрез която може още в семето да се определи какъв е геномът на растението, което ще даде възможност на година да се завъртят 4 до 5 поколения.